Хайде! Давай! Какво става? Да? Не? Върви така нормално, бе. Да? Да? Оп, оп. Ей, Мира! Леле, леле, леле. То се хлъзга. Ай, можеш ли да станеш? Да. Чакай да дойде да ти помогна. Не, аз ето там, там ще Сега после ще го гледаме как. Защото аз ти пиша видео. Ай. Да. Да се хлъзга, защото имаш сандали, да. Можеш? Да. Ай. Добре дошли. Чакай. По-лека, по-лека. По-лека. Айде да спираме. Айде, добре дошли. Дай ръката. Но там трябва. Добре. Айде. Чакай, чакай. Да спираме.